брифинга на прокуратурата, който е в момента. Пострадалото лице и жената, която го е придружавала, в момента е в Пирогов. По данни на медиците, предстои операция, не мога да ви кажа каква, и евентуално в момента, в който имаме възможност, всичко мине добре, тя ще бъде разпитана. Софийска градска прокуратура ще ръководи, както винаги, до съдебното производство. Господин Петров, с охрана ли се е движил и в този момент? Аз ще остава колегите, от които първи дойдоха на место происшествието от Министерство на вътрешните работи, да допълнат. Да, с охрана се е движил. А коментирахте за жената, господин появи се информация. Заминате напред, запаряме камерите, нямаме кадър, колеги. Господин Петров е имал тук обичаен маршрут на разходка с негова позната, с охрана е бил, проучваме маршрута на движение и съответно провеждаме необходимите оперативно-издирвателни мероприятия по събиране на доказателства по досъдебното производство. Ясно ли колко извършителите, колко изстрели са изстреляни? Подробности няма как в момента да ви споделя. В момента се прави оглед от всички необходими специалисти, които да дадат отговор на тези въпроси. Обичайно. Вида на оръжието, броя на изстрелите и така. Обичайно тук ли се е движил, тук разхождал ли се? Обичайната му охрана. В момента е сформиран оперативен щаб, в който се включени множество структури на МВР и се разпределят задачите, които трябва да бъдем изпълнени. С трима души охрана е бил, но подробности може да ви каже колегата. Здравейте! Нямаме кадър, колеги! От това, което виждаме към момента, стрелбата е станала в гориста местност, близост до пътека. Какво е правил господин Петров на това място? Ясно ли е? Не, предполагам, че се е разхождал, не мога да кажа. Често ли е бил на това място, тъй като да, имаме данни, че господин Петров се е разхождал често по този маршрут. Имало ли свидетели, очевидци, хора, които разказват? Да, случайни граждани. Установяваме такива хора в момента. Всичките ще бъдат разпитани. В момента целият ресурс на столична дирекция е мобилизиран в извършване на процесуално следствени действия за градителни мероприятия и установяване на евентуални извършители на престъплението. Имате ли списък с потенциални заподозрени? За момента не можем да... Много е рано, за да изграждаме съответни версии и да коментираме лица, които за евентуални извършители на престъплението. Да кажем за колко души става. Благодаря. Пеша ли е бил или с кой? Да, Пеша е бил. Благодаря ви. Ще ви дадем пак. А можем ли да говорим за потенциално отзвук от убийството на Кръв? Можете ли да кажете? Ало? Чухте и първа официална информация от градския прокурор на София, шефа на СДВР, както и главния секретар на МВР. Информацията към момента е оскъдна, но това, което разбрахме от техните думи...